Промяната е в закона за ДДС. Ние искаме да връщаме на българските граждани 600 до 1000 лева на година от парите, които те са похарчили. Така са сметани нашите експерти, че горе-долу такава сума се получава, според зависи кой какво потребление има и колко харчи. Искаме да връщаме 5% на всеки български гражданин от ДДС-то, което е изразходвано, или което е похарчил, от парите, които е похарчил. На фирмите ДДС-то им го връщат. Възстановява им го държавата. На нас, физическите лица, никой не ни го връща. Данъците в България, твърдиме и се биеме в гърдите, че са най-ниски в Европа. Да, преките данъци може да са ниски, но косвените данъци ни минават над 78%. Косвените данъци. ДДС-то е един от тези данъци. Затова в Македония работи в по-малък мащаб, там връщат 1,5%. Ние искаме в България на всеки български гражданин да връщаме 5%. И колкото и утопично да звучи, това ще помогне да се пребориме и с сивата икономика. Защото, представете си, всеки български гражданин ще си иска касовата бележка, за да си сканира кода, за да му се трупа ДДС-то. И тогава една огромна армия от служители на НАП, които се грижат точно този процес, нали, да го урегулират и да се случва, ще останат без работа. Всеки български гражданин ще следи този процес. Той има за какво да го прави. Нали?